Сега време за светлинно шоу, атрактивно и завладяващо с музика, спираща дъха. Нека се насладим на красотата и изяществото на чаровните изпълнителки Теодора Бончева, Анелия Байгънова, Павлина Бакърджиева и Диляна Николова. Представям ви Violin, Oriental and Light Show. Здравейте, момичета! Добре сте ми дошли отново на гости. Не сме се виждали от... Не помня вече, от миналата година. Сега обаче виждам, че имате нов представител към вашия екип. Здравей, привет! Страхотна си, много готино свириш на виола. Разкажи ми, или ти, кой... Нека Айде ти, давай. Диляна, как се събрахте? Как се събрахме? Не е случайно. Идеята беше моя. Тъй като аз преди доста време правих шоу-програми в чужбина, също с танцори. И тази идея се зароди още от тогава. И така, връщайки се в България преди 3-4 години, реших да направя същото нещо и тук, с танцори и цигулка. Такова нещо все още няма тук. Определено няма и е много вълнуващо. И се свърза с тях. Беше ли ги гледала преди това? Да, бях ги видяла в социалните мрежи, но не се познавахме, нямахме си контакти. И какво им каза? Вижте, момичета, тук имаме една виола. Имам дали може цигулка. Така, някакси цигулка. Добре, виола, цигулка. Аз много не ги... Добре, бе, Веник, като се хване за челото. Аз съм музикален инвалид. Се ги бъркам. Ама толкова години. Добре, не можах. Тази цигулка е претърпяла някаква злополука. Гледайте каква е на дупки. Да. Да, тя, защото е... Половинка, да. Теди, какво свърза се с теб, Диляна? И какво каза? Като спиех кафето, ми звъни, не познава номер. Стига, бе. Добър ден. Викам, някой не е препоръчал, нали? И аз първоначално помислих, че тя иска да направим само едно изпълнение за нещо си. После последствие... Да, разбирам, че тя иска да направим такъв тип шоу и много лесно се сработихме. Предстоят ни първи изяви заедно. Изглежда се едно работа от много време заедно. С радост приехме и нейната покана и сме много щастливи от този факт. За нас е нещо ново, нещо различно и сме с две ръце, за да го популяризираме.
И го правите успешно. Значи, само да подчертая, дами и господа, докато ми дойдат на гости, не ми питате колко време чаках. Че те постоянно са на някакви участия. Хората се развиват. Абе, знаеш, и говорихме с Извени миналия път. Който е тръгнал от това предаване, е успял. Ето, значи е време, дами и господа, време е да се развия и аз. Напускам някой друг да води това шоу. Беше ни приятно. И къде могат да ви гледат зрителите? Къде могат по частни събития, сватби, ресторанти, места, където има и голяма сцена също, за да може да се разгърнем. Определено ви трябва голяма сцена. Блясък, да. Енергията ви е много защото мащабна. сме подготвили много различни. Светлинно шоу, ориентал шоу, фюжън шоу с нея. Нещо много, 3 различни, много интересни шоу. Проектирате ли някъде в бъдещето да направите видео за снимане на някакъв такъв подобен светлинен спектакъл? Имаме, но за бъдеще ще направим още нещо по-голямо, мащабно. Дай Боже и концерт, защото ти предния път каза концерт. Да. Дай Боже и концерт. Да, само да кажа, че вие работите и с голямата певица Есил Дюран. Това ще бъде мащабно. Представи се с всичките ваши партньори, с които работите. Ще е нещо красиво, замисляме се. Дай Боже да се сполучи. Много сте красиви. Много сте супер сте, момичета. Страхотни сте. Пожелавам ви много успехи на този проект. Защо не тази година да ставим свидетели на този голям концерт? Дай Боже. По Коледа става чудеса. Чак на Коледа ли? Добре. Как да го кажа? Красивите неща се случват най-вече на Коледа. Случват се на Коледа, да. Само да попитам, кой инициира каква да е музиката? От тебе ли идва идеята? Съвместно. Съвместно обсъждахме кое може да го направим, кое би било добре с тяхната хореография и музиката, същевременно музиката да е динамична, популярна и да се възприема лесно от хората. Виж колко е хубаво в България. Добре, че се завърна. Много, да. Къде си била? В кои държави си работила? На Канарските острови, там представяхме шоуата. Миличката, Канарските острови, да. Но също и с оркестри много съм пътувала класически. Браво. И започнах с интро-квартет, струнния квартет интро. С тях започнах още докато бях студентка в Пловдив, Пловдивската академия. Оттам стартира всъщност това влечение към шоу-бизнеса. Много добре ви се получава. Айде, едно турне на Канарските острови. Тя вече е трамбовала пътя. Знае го. С най-голямо удоволствие. Ще ни представите добре. Добре, сега ще ви покана за вашия втори танц. Заповядайте на вашите места. Дами и господа, представям ви Теодора Бончева, Нелия Байганова, Павлина Бакърджиева и Деляна Николова, Violin, Oriental and Light Show.